Панас. Не, това е дъщерка. Не, не съм доволна. Ако искате, вижте е тая, чек. Я дай да видим. Чакай. Я дай да видим. Иван. Хопа! Кой е моята зона? И после да се вземе топ. Сигаво, че! Жоро, ти там!
Чакай!
Спокойно!
Сашо. Дай скарата! Где хора? Грай! Браво, браво!
Добре, да завърши судър, добре. Турне там мрежата, но там мрежата, но вече. Чакай, бе, чисто! Бигу, Дачо! Права,
Не сте сте! Сам! Чели се, Манка, добре! Бана слава! Стой, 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 стой! Прибери, прибери! Точно така! Hop! Hadi! Hey! Şöyle! Doğru! Hadi!